Аз съм Megavox, тук с мен е Линзи, Лангаро и The Most Kill. Той прави пода, ще правят тавана, в смисъл горе това покриват. Аз ще събирам дърва. И точно ми стигна дървото. Кой има брат от вас? Аз. Аз също. И аз също имам. Кой махна торче тук? Кой има меч от вас? Аз. Аз. Имаме и кирка. Кой има кирка от вас? Аз. Значи има неща. В долния чест има такова. Има 4 кола за 2 кола за всеки. Добре. Аз имам кол. Ти нали ми даде 4 кола? Да, съм ти дала на теб. 11 торче. Къде е това долу? Мисля, че такова, че клипът е към, не знам. И ми трябва само 7 минути. 7 минути, пък може да започнем друг, в смисъл след него. На Слентерио може или на разни такива. Някой да учи... О, чакай, че аз ще убия тази крава. Че ми трябва. ми трябва пресепа. Чай си го намаля малко звука, че ми звучи малко. Да събирам ли такова това? Не. Да не ми убийте кравата. Няма да те убия. Кой я уби? Аз ще убивам пресепа. Някой ми убил кравата. Не знам. Аз не съм. Аз. Сами дай кожата. Ай, сега ще убием теб. Няма никаква кожа. Мисълто, къде си? Аз си взех такова, сега ми трябва. Аз ти... Не, вземи си го мисълто, аз имам достатъчно. Аз имам само... Чакай. Яйце! Браво. Чакай, трябва да си взема дърва пак сега. Аз ти имам за дърво между другото. Ми то и аз отивам за дърво. Виж ме къде съм, виж ме. Аз пък нищо. Идвам. Аз не виждам никакви дърва, т.е. Не са- от всяка. Виж къде са и там. Където тръгнах, виж колко са. Видях да идвам. Да отиваме някъде да събираме дърво. Аз не. Никога. Кой? Аз отивам за да събирам дърво. Ще има слабо на пева. Чакай, сега трябва да се... О, аз намерих черно дърво. Който има бяло... Кодовите имена е. Не имената ни истинските. Ти викаш истинското имена, Виктор. Стояне, виждаш ли? Хора, аз намерих черно дърво, но бяло не намирам. Изчакайте хора, след малко се връщам. Така обаче няма санд. И здравейте, отново съм тук. Трябва ли ми кабел второ? Знаете ли какво нямаме легла? Аз имам мое. Аз имам 3 Кой вълни. ме вижда? Иван. Напред. Имам ли аз имам? Трябва да му напишеш Линзи. Йо, мафак. Пуснате, да. Добре. Сега снимам. Айде, не звикай. Красиво за мен. Мегавокс. Да, Виж какво намерих. не виждам. Добре. Става тъмно, така че да се прибираме вътре, ще да пускам монстърите. Монстърите? Трябва, ама няма. Ще навлезат и трябва да се направим Аз няма да ги такова. Ще отидем в долната къща. Айде, идвайте. Чакайте ме де. Далеч ли си? Далеч ли си? Ей, сега се изкажа. Аз паднах. Аз влизам в къщата. Влизай, че да се погледам. Аз влязам вече. Аз паднах. Къде? Не знам. Аз имам 5 пъти. Добре, аз отивам се взема. Някой да ме спаси. Къде? В дома? Ти си тук. Аз мисля, че си... Измъкнах много лесно. Чакай. Викторе, Ето. Чакай. Чакайте да осветя столата. Ето, готово. Ела тук към мен. Къде си, бе? Ето ма. Антония, ето. Ето, аз ти направих път от страни. Айде. Идвайте. Аз идвам. Вземи си леглото. Чакай, аз Ако вземам тук леглото. виждам нещо, аз съм трактор. Къде си, бе? За теб. Кой ме удря? Извинявай. Добре. Ето я, ето тук. 4 минути и значи 20, тук ще го изрежа. Да задет ми каза името. Добре, ти. Имате ли вълна? Аз нямам. Аз се вземам.
Мъкни малко, ма. 5 минути е клипът. Аз няма да спомня. След малко ще го спирам, към 7 минути да стане. Сега се връщам, хора. Така, хора, върнах се. Махни се Рей Мистерио. Така е сменението. Мост кил беше, ама както да е. Това е моето легло. Това е моето тук. Не, аз си го служих, бе. Аз си го служих. Да, верно. Която от вас вече ми легне на леглото, ще натроши главата с меча. Няма страшно. Искам да не спомня. Не. Махай се. Жалко, че другите нямат легла. Така, ние си почиваме. Айде, ние ще се починем, вие си... Отивайте да копате кавалството. Аз до сега, знаеш колко трудно се изкачих, докато си скачал на планина. Да, вие само самотате. Лензи, отивай, че ни троши главата с меча. И ни затваряйте вратата, Аз се спинкам тук. затваряйте вратата, че става течение. Да, наистина, ако се пуснат, че зомбитата и не сте затворили вратата и направо ще влезе някоя зомби, ще не изяде тук. Аз се почивам. Пуза мен на овца. Чули да някой се бъде 6 минути и половина е клипа. Нищо. Те нагледат през прозорта, гледат. Аз се гледам. Кой е илаче на този глава? Аз стигаме, Викторе. Толкова е барикадирал от всякъде. И ще споменах името. И ще го споменавам. И ще натроша мутрата. Спри се да е. Представи, човек, що говоря глупости, бе. Чакай, глупостта съм така май. Не, аз съм тромбон. колко. 7:15 е клипа. Кой му даде? Аз исках да затворя вратата. Имам и две. Аз имам 6 гърдета, Браво, ти. моето чедо, бързо идвай. 7 дърта, Браво. И? не знае, И? А ти какво имаш? Браво. 2 пера имам. А ти какво имаш, моето момиче? Лензи. Лензи, ти какво имаш? Какво имам? Кирка, меч. Браво. Повече си Вземе каза се браво. едно перо. Сега И съм тя напредват, да. Напредват, Имаш ли имат някакво дърво. дърво събрано? Има дърво. Събрано? Има дърво. Бяло напред. Камък събрал ли си? Мече на справедливостта, искаш ли да го издеш? Тихо е. Ма това се 8 минути е клипа, да го спиме. Да. След малко се И връщаме, хора. доскоро, смисъл, абонирайте се, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре Стой така. и довиждане. И за